София. В този дом 17-годишната Райна живее заедно със своята майка. Тя не е виждала баща си, откакто родителите й се развеждат преди 10 години. Родителските задължения на баща й се изчерпват с изплащането на месечната издръжка. В началото Райна страда от липсата на своя баща, но с течение на времето приема, че той не се интересува от нея. Помага й и фактът, че има майка си, която се грижи за нея всеотдайно. Баща ми замина за чужбина почти веднага след развода с майка ми и край. Щом той не иска аз съм му дъщеря и аз не искам той да ми е баща. Преди да се разведем, Кирил винаги имаше да върши нещо по-важно. Сега се грижих сама за Райна. Райна расте като възпитано и образовано момиче, благодарение на непрестанните грижи, напътствия и настойчивост на майка си. Нещо, което обаче все повече започва да тежи на 17-годишното момиче, което се стреми към своята независимост. Майка ми иска всичко да знае и за всичко да си каже мнението, че да я послушам. Държи с мен така, сякаш съм малко дете, а аз скоро ще стана на 18. Райна си мисли, че е голям човек, но не е. И ако му уважава, ще трябва да се довери на моята преценка за живота. Има време да порасне. Едно от многото неща, за които майка и дъщеря спорят, е желанието на Райна да учи моден дизайн. Според Вяра, това е вятърничево и дъщеря й трябва да завърши специалност, която да й даде реална възможност за реализация. Райна обаче е убедена, че трябва да следва мечтата си. Колко модни къщи има в България, че да си мисли, че ще има работа някой ден? Но това са пълни фантасмагории. Тя не знае какво иска на този етап. Майка ми е завършила предучилищна педагогика, само че откакто се разведе с баща ми, работи и всичко друго, само не е като детски учител. Райна мечтае да учи мода в Италия, но поне за сега пари за това няма. Много ми е мъчно, че нямаме пари, а иначе вече съм си харесала един колеж в Милано. Просто няма откъде да ги взема тия пари. Райна трябва да си избере да учи нещо в България. Това е положението. Райна обаче не се отказва от мечтата си и търси други варианти. Открива шивашка фирма, която предлага платен курс, след който представителите се най-добре може да бъдат назначени на работа. Фирмата шие дрехите на известна българска модна къща. Убедена, че това е добър шанс, Райна моли майка си да й даде пари, за да се запише. Ще трупам опит в известна модна къща. Може да направя кариера в България. Ако пък си намеря стипендия, практиката ми ще е голям плюс, когато отида да уча мода. Това са пари на вятъра, но категорично не мога да ги дам. И да ми се сърди Райна, това е положението. Преди няколко седмици Вяра успява да намери пари, с които Райна да отиде на екскурзия с учениците си в Италия. Затова майката смята, че дъщеря й трябва да спре малко и да престане да иска пари. Като толкова много иска да се запише на курса, да се откаже от екскурзията. Не мога да ги плати двете неща. След дълги увещания, Вяра все пак решава да помисли по въпроса, при условие, че Райна я заведе в шивашката фирма и я запознае с шефа. Вяра иска да се увери, че всичко е наред и че Райна няма да попадне на измамници. Не мисля, че ще си променя мнението, но хайде. От мен да мине, ще видя за какво става въпрос. Толкова съм щастлива, че убедих майка ми. Шефът на фирмата е много възпитан и приятен човек. Сигурна съм, че майка ми ще се съгласи да запише курс. Райна е щастлива и обнадеждена. 17-годишното момиче не подозира, че предстоящото запознанство ще предизвика лавина от неприятности, в които майка... Нетърпелива, Райна води майка си в шивашката фирма с надеждата да получи разрешение и пари да се запише в курса. Планът й като че ли е на път да се осъществи, защото по всичко личи, че майка й е впечатлена от шефа на фирмата. Прекрасно момиче, много добро впечатление ми направи. Ами да, старая се да я възпитавам да бъде такава. И успявате, доколкото виждам. Благодаря ви, много сте мил. Баща и какво мисли за това нейно начинание? Ами, за съжаление, той не се интересува от нас, от нея. И така, гледаме самичка, но се правиме някак. То трябва да е пълен глупак, защото не може да оцени това, което има и такава благодаря ви. Прекрасна жена като вас. Много мил, интелигентна, много чаровна. мил, наистина. Вие също сте много приятно впечатление ми направихте. Страхотен мъж. Помагаме с каквото можем. И като гледам, доста успешен, което още по-добре. Шефът на фирмата се оказа много чаровен мъж. А и тия комплименти направо ме разтопи. Не, че аз му останах длъжна, дано Раничка не си помисли нещо лошо за мен. Тук нямаме възрастови граници при нас. Така ли? Наистина? Да. Много супер. Мисля, че може и вие, ако искате да се пробвате, да се запишете, имате достатъчно добри качества, данни, доколкото виждам. Страхотно, наистина. Направо ме изненадвате. Какъв усет имате към хората, но мисля, че дъщеря ми ще се справи по-добре. Помислете си все пак. Ние сме тук,
Тя когато реши да дойде да се запише вече, след като видяхте каква е обстановката, видяхте какви хора сме тук, как работиме. Нали, предполагам, ще се справиш и ти? Да, разбира се. Чудесно. Много мило. Помислете, поговорете си и когато решите, заповядайте, ние сме тук и ще поговорим. Наистина много се радвам. Благодаря ви, че дойдохте да подкрепите все пак. Много лек ден ви пожелавам. Успех и до скоро. До скоро. Толкова съм щастлива. Напоследък майка ми само ме ядосваше, но това, което направи, е супер. Момичето много амбициозно, упорито момиче, което знае какви цели има в живота, какво иска да постигне. Но майката много добро впечатление ми направи също и тя, защото така чаровница, така с игрив поглед, с добри данни и качества има. Мисля, че тук може да излезе нещо по-различно. 3 дни по-късно Райна с нетърпение отива на курса в шивашката фирма. Точно когато си тръгва, вижда майка си, която излиза от кабинета на директора. Райна е изненадана. Майка й би трябвало да е на работа. От 10 дни тя е започнала работа в кол-център. Какво правиш тук? Реших я да се запиша на този курс. Моля? Защо? Защо така реагираш? Ще ти обясня всичко вкъщи. Няма повод за притеснение. Ти не трябваше ли си на работа? Не, реших просто да се запиша на курса. Мисля, че ще е по-добре и за мен. Само това ми липсваше и майка ми да цъфне с мен на курса. Надявам се, че това е някакъв нейн каприз и наистина няма да посещава курса. Реакцията на Райна малко ме обиди. Като че ли става неприятно. Какво като съм се записала и аз на курса? Вече вкъщи Райна настоява да разбере защо майка й е напуснала работа и откъде й е хрумнало да се запише на същия курс. Момичето подозира, че майка й отново прави всичко възможно, за да бъде плътно до нея. Добре, и сега кажи ми какво става. Да, сега казвам всичко... Записах се и аз на курса. Защо такава реакция? Не се ли радваш? За какво по-точно се радвам? Че ще правим още нещо заедно. Майко, малко ли ще правим заедно? Не мога да повярвам. Майка ми този път надмина себе си. Райна трябва да се научи да ме уважава повече. На какъв кръстосва разпит ме подложи само? Добре, как се отказва от работа? Андрей ми предложи да се запиша на курса и аз. Андрей, шефа ли имаш предвид? Да. Ти вече на малко име ли го наричаш? Да. Нещо между вас, нещо... Не виждам нищо още, просто се породи някаква симпатия между нас и това е. Симпатия? Да. Добре, откъде взе пари? Ти нямаше за мен? Андрей много ми направи щедро предложение да не давам сега пари, а първата заплата ще ми ги удържи. Добре, откъде си сигурно, че след курса ще те наеме? Той е сигурен, че ще се справя отлично. Така че също не се притеснявам. Малко странно, не знам. Съмнявам се. Не се притеснявай, всичко е окей. Щом аз съм спокойна, ти не трябва да имаш място за притеснение. Супер странна работа. Майка ми никога не се интересувала от мода и шиене. До онзи ден ми се присмиваше, а сега... Напуснах работата в кол-центъра, защото не ми харесваше. Имам нужда от парите, но имам заделени пари в банката. Сега ще се оправя някак. Лошото е, че те ме заплашват и искат ми обезщетение. Изкарах при тях квалификационен курс. Ако трябва, ще им ги върна. На следващия ден Райна е все още ядосана от случилото се. 17-годишното момиче не подозира, че тепърва ще научи нещо, което ще я изпълни с гняв към майка й. Класът на Райна има свободен час и съучениците отиват към близко заведение. Райна и приятелката й също решават да отидат там. Не знам, още не сме решили. Това ще е. Ще видим, ще се разбереме просто. Ако обичаш по-леко. Извинявай, Ма дигай ми чанта, като си я дигнала, като си я поднала, я дигаш. Малко. Изобщо няма да се успокоявам. Точно ти не ми даваш толкова проблема да правя. Проблемът ми е такъв, че ще кажеш на маумната ти майка да не докосва повече баща ми. Моля, да не го ми, сваля. с баща ти. Ти добре ли си, бе? По принцип да. Баща ми е къде по-класината майка ти, само дето вчера го е сваляла на родителската среща. Ти нещо си в грешка, явно. Затова всички ти се смеят, нали? Може да си заяждаш. Това са глупости. Това са абсолютни глупости. Без въобще да знаеш, може да спреш да заяждаш. А ти знаеш ли, миличка? Ще седиш и ще траеш само. А Ти ти, виж как ти се смеят всички, бе, всички ти се подиграват. Майка ми нищо не е направила. Не си кажеш въобще повече да не погледаш баща ми, ще ги имаш ти.
Ти откъде знаеш, че майка ми е направила нещо? Знам, защото сигурно си имаха скандали заради майка ти в нас. Явно имаш това си е някакъв техен може да е. проблем. Да, техен. Официално Виж как ти се подиграват. Ясно ли Виж ти как ти се смеят всички. Леле, Боже! След тая родителска среща, вчера така нашите си изпокараха, че целият блок ни разбра заради тъпата майка на Райна. Да вземе да каже на майка си, въобще не се закача с баща ми, защото ще стане страшно. Леле, какъв скандал стана. Стана ми много гадно. Сигурна съм, че ако бях на място на Райна, щях да потъна в земята от срам. Въпреки че прекъсва неприятния разговор с гордо вдигната глава, дълбоко в себе си Райна подозира, че Виктория е права. Като дете, Райна се е радвала на майка си за това, че винаги е харесвана, но вече е голяма и гледа по друг начин на настойчивото желание на майка си да получава одобрение и да се харесва на всички. Не за пръв път Райна се чувства неловко заради поведението на майка си. Майка ми сякаш се опитва да се хареса на всички, дори на гаджето ми. Тя просто си е такава, иска всички да я харесват, но заради нея аз попадам в неудобни ситуации. Няколко дни по-късно, докато е на курса в шивашката фирма, Райна неволно става свидетел на разговор между две жени, които одумват майка й. Те споменават, че тя има интимни отношения с шефа, господин Тодоров. Видя ли нашата колежка Верчето как си въртеше очите пред шефа? Как му се усмихва и му се подмазва и се върти около него. Да бе, не е ли странно? Човек си има семейство и дете, изобщо не е интересува. И двамата си имат дете даже. А даже на Вера детето и работи тук. Сещаш ли се? Не интересуват нищо. Тя даже говори, че си отваря модна къща сама. Да бе, стига, верно ли? Мечтателка. Сигурно и дъщеря ще си отвори модна къща след нея. С парите на шефа се отваря лесно модна къща. Да, с парите на шефа. Жалко за дъщеря й. Ми изглежда свясно момиче, ама ще стане може би като майка си. Тоест такава майка, какво друго да бъде? Ами дано да не стане така, ама кой знае. Между другото, видя ли преди малко къде влезе и точно как се беше накомтила? Пак в кабинета му отиде. Да, точно отиде в кабинета му и точно... Познай какво правят лица в кабинета му. Райна изслушва целия разговор. Става и много неприятно от чутото. И въпреки, че смята, че това са само злословия, младото момиче за пореден път е разочаровано и засрамено от поведението на своята майка. Майка ми никога няма да се забърка с мъж, който си има жена и дете. Макар че аз я виждам как се държи с господин Тодоров. А и това с Виктория, случката с баща и направо ужас. Майка ми не вижда ли, че по този начин излага двете ни? Часове по-късно Райна се прибира със своя приятел от разходка. Надявала се да се разведри, но настроението й става все по-мрачно, а това, което я очаква, никак няма да й помогне. Ти не трябваше ли да си на курс? Какво? Много бързо ти мина мерака за курса. Така, развяваш се. Заболя на главата. Аз парите, които ги дадох, така, нали, да отидат на вятъра. Заболя те главата и отида да се разходиш с Георги. А кое е по-важно? Ама аз съм се отказала от курса. По-сериозна, искаш нещо, трябва да си поемаш отговорност за решенията, които Просто взимаш. така реших, защото ме заболя главата и си тръгнах. Когато майка ми започне да се държи така, направо поудявам. Казах ти, бъди по-отговорна вече. Не си малко да те надзирам за всяко нещо. Кой го казва? Знаеш ли какво чух? Колежките обсъждаха, че си била се сваляла с шефа. Моля! Тия клюкарки селски. Нека си клюкарстват и какво обръщаш внимание? Айде стига сега. Няма такова нещо. Съмнявам се. Трябва да ми вярваш. Да, на телефона е. Моля? Вие добре ли сте, бе, хора, как? Преди около 10 дни Вяра е започнала работа в кол-център. И тъй като сега е напуснала без едномесечно предизвестие, каквото се изисква от договора, тя трябва да изплати на фирмата обезщетение в размер на едномесечното си възнаграждение. По една тортичка да ви почерпа, аз съм я направила. Не, аз не искам. Хайде. Не искам. Защо? Не искам. Жорка, ти няма да ми откажеш, нали? Може едно парче. Майка ми, защо просто не ме остави на мира? Георги се съгласи само за да не я обиди. Толкова не се усеща тая жена. Как е, Жорка? Тортичката харесва ли ти? Хубава, много. Браво, хапай. Аз съм я правила. Ама вие можете да правите много неща. Ами да, на 40 съм, макар че да не ми личат, мога да правя много неща. И що па да не се личат? И как ще ми личат? Ти пък? Никой не ми ги дава, това е факт. Не е точно 40. Дъщеря ми нарича Лелка. Има ли нещо такова? Не. Ти като мъж си кажи тук мнението. Добре си изглеждате. Майката на Райна е готина жена, макар че по някой път се държи прекалено фамилиарно. Какъв беше този разговор по телефона?
Не е толкова важно. От кол-центъра, където започнах работа, ми се обадиха. Най-вероятно ще поискат някакво обезщетение, защото, нали, изкарах там квалификационен курс. И какво ще правиш сега? Ами, най-вероятно ще... Намерила съм решение. Ще им върна парите 800 лева. Откъде ще вземеш 800 лева? Сега не реагирай остро. Знам, че... Но просто трябва да отидат парите от екскурзията. Няма друг вариант. Моля! Съм го, но Парите от екскурзията! Чакам тази екскурзия с такова нетърпение, а майка ми иска да ми вземе парите. Изобщо пука ли за мен на тая жена? Знаеш, че мечтая за тази екскурзия? Нищо сега. Добре, ще ме разбереш в моето положение. Какво толкова? Не, ти ми беше обещала. Обещала съм ти, ама някой път човек си променя. Не е честно. Това е. В този живот не са честни някои неща. Парите така или иначе аз съм ги осигурила. И никак не ми беше лесно. Сега преценявам, че трябва да отидат за нещо друго и толкова. Няколко дни по-късно, точно когато си тръгва от училище, Райна е изненадана от човек, когото не е виждала от детството си. Въпреки че е променен, тя веднага го разпознава. Това е нейният баща. Омръзва ми този чергарски живот по чужбина. Вече съм на 45 години. Искам да се върна и да си остана да си живея в България. Здравей, Райна. Ти какво правиш тук? Дойда да те видя. Не съм те виждал толкова време. Боже, колко си пораснала. Майка ти поне снимки ми изпращаше и дори ми каза къде учиш. Леле, като го видях, щях да падна. Макар че не съм го виждала цяла вечност, веднага го познах. Какво прави тук? Не, аз не искам да говоря с тебе. Не искам да те виждам. Махни се. Остави ме на мира. Махни се. Не искам да говоря с теб. Аз съм ти баща все пак. Какъв баща си ти, бе? Остави ме. Толкова обаждах си, търсихте. Махни се. А ти не отговаряше. Моля те, ела. Остави ме на мира. Как може този човек да идва просто така след толкова години и да казва, че ми е баща? До сега къде беше? Леле, днес тръгна как отряза баща си. Направо на мен ми стана неудобно. Когато видях моето малко момиченце, днес се разтреперех от вълнение. Сега осъзнах колко много ми е липсва. Не, няма да се откажа. Аз трябва да присъствам в живота й. След срещата с баща си, Райна е ядосана и тъжна. След първоначалния шок, в душата й остава единствено горчилката, която не оставя незабелязана от Георги. След настойчивите му въпроси, Райна решава да сподели. 10 години ме потърси. Сега ли може нещо важно да ми каже? Добре, все пак ти е баща. Щом след толкова време те решил да те потърси, наистина може да има нещо важно. Представи си, може нещо да е болен. Не, нищо му нямаше. Аз днес го видях. Нищо му няма. Добре, все пак ти е баща, обича те. Обичаме. Потърси от тебе. Това ли му обича да ме види 10 години да ме потърси? Георги не знае какво е баща ти да не те обича. Но наистина, защо ли баща ми ме потърси? Поговори с него, по-добре. Все пак ти е баща. Няма какво да говоря с него. Толкова години ме потърси, сега какво? Изведнъж идва и бил ми баща. Какъв баща е това? Да не потърси дъщеря си 10 години. Има нещо важно, точно, защото след толкова време те е потърсил. Сигурно има наистина нещо важно. Поговори с него. Виж какво има. Разбирам, Райна, наистина, но според мен трябва да поговори с баща си. Няколко дни по-късно Георги очаква Райна да свърши курса в шивашкия цех, за да отидат на разходка. Майка й не присъства на последното занятие и Райна се радва, че вероятно си е отишла. И така няма да им се натрапи, като реши да дойде с тях на разходката. Оказва се обаче, че това дали майка й ще дойде с тях е по-малкият проблем. Райна и колежките й стават свидетели на грозен скандал между Вяра, Андрей и неговата съпруга. Не си ти човека, който ще ми казва. Ти не ми дръж тон! Не си ти човек. Не си ти човека, който... Ти не ме успокояй, не ме дърпай. Ти не ми дръж никакъв тон. Изобщо не си човек, който ще ми казва какво да правя. Какви хора, бе? Аз се заварвам гол в този кабинет, ти хора ще ми говориш. Няма такова нещо. Лъже, маме. Няма такова нещо. Какво от нещо? Ти напали с детето, на те не срам, бе. И тази жена къде намери да се изтърси да ни завари в това положение. Страшно нелепа ситуация се получи. Ти това ли правиш аз, докато си гледам детето болното вкъщи? Ти се забавлява с мъжа ми. Това прави майката. Тя на това ли те учи? Браво, супер! Страхотно възпитание. Улици са такава. Изобщо неща да я виждам тука. И ти не ме успокоя. Вместо ме успокоя, вземи да я свърлиш. Не мога да повярвам. Майка ми и Георги чу всичко. Иде ми да потъна в земята. Ще върна парите за детето, дето ми дал за курс. Какви пари ще им връщаш, бе, на двете? Никакви пари няма да даваш на тия. Изобщо, една стотинка да не си им върнал. И нищо няма ми обясняваш. Отвратителна работа, направо нямам думи.
Оставям си болното дете вкъщи. Не стига, че няма на кой да го оставя с 300 зора, накарах баба му. Идвам тук и какво заварвам? Тапо, гола по бюрото, сотиени хвърчат, мъжа ми гледа като блон и не си мърда пръста. И ти отвратителната работа. Бясна съм, направо съм бясна. Голям скандал стана, много неприятна ситуация, но ще върна парите на Райна и ще ги помогна повече да не идват двете тук. Не си заслужава заради този флир да си развалям семейството просто. Много съм ядосана на Андрей. Като бяхме насаме, едно ми говореше, а като видя жена си, направо си глътна езика. Половин час по-късно Райна е отпратила Георги и се прибира с майка си. Момичето е унизено, разочаровано и страшно ядосано на своята майка. Майко, ти не знаеш, че човека си има жена и дете. Добре, какво като има жена и дете? Живеят само на хартия. Как можа да го направиш? Слушай какво, успокой се, още си малка, не ги разбираш тия неща. Не разбирам кое. Че му лежи пред приятелите ми, че прецака бъдещето ми. Георги видя, всички видяха. Не с този тон. Нищо не съм прецакала бъдещето си на Георги, нищо му няма. Така ли не чули, че с курса ми е свършено? И какво като е свършено? Много важно, без това нищо нямаше да излезе този курс. Не, за мен е важно. Всичко свърши, разбираш ли? Ще се запишеш на друг курс, ще ни върнат парите, така че нищо кой знае какво не е станало. Хайде сега, успокой се и без да ми държиш сметка. Ти си ужасна за неща, които не разбираш. Направо полудях. Как ми говори тая малка пикла? То така става човек, като е прекалено добър. Ще чакам аз от дете признателност. Защо просто не си остана в тъпия кол-център? Защото е тъп кол-център, затова. Тогава вземи си направи една чашна забавачница. Не ми давай. Дръж се като голяма жена, като майка. Не ми давай Кой е майката? Аз или ти? Каква майка си ти? Заради теб е срам да ходя дори на училище. Какви ги говориш? Да, свалява си бащата на Виктория. Ти чуваш ли сега какво говориш? Да, направи ми за смях пред всички. Няма такова нещо. Глупости са това. Не, виновна си. Няма такова нещо. Престани да ме обвиняваш. Затова ли да ти огаждам на капризите и правя всичко за теб, за да ме обвиняваш, вместо да ме защитиш? Аз съм ти виновна. Защитихте, но май съм грешала. Престани да ми говориш така, успокой се. Няма такова нещо. Останах без мъж заради теб, а ти... Аз си съм виновна. Не си останала без мъж заради мене. А заради това, че искаш да се харесаш на всички. Дори те виждам как се подхилкваш и на Георги. Ма ти съвсем блудя, как можеш да говориш такива неща? Не, изобщо не мога да те слушам повече. Чуваш ли какви говориш, бе, момиче? И аз се върни тук веднага да си довършим разговора. Като зрели хора. Толкова и бях набрала на майка ми, че в един момент просто ми падна пердето. Изобщо не знаех какво казвам. Няколко дни майка и дъщеря почти не си говорят. Райна е отчаяна. И когато след часовете вижда баща си, който отново е дошъл да говори с нея, не го отпраща. Дойдох да те видя, да поговорим. Добре, защо си толкова загрижен чак сега? За толкова години идваш. Защо си мислиш, че не съм се интересувал от теб? Ами нито се обадяш, нито идваш да ме видиш. Когато видях баща ми се прииска да поговоря с него. Всичко ми е толкова объркано, че вече не знам на кого да вярвам. Как да не се обаждах? Обаждах си всяка седмица. Дори знаех кога си болна, майката не ти и каза. Моля! Ти не искаш да говориш с мен? Как да не исках да говоря? Ами майката как казваше? Това откачена работа. Аз постоянно исках да те чуя, исках да чуя гласа ти. Обаче тя ми каза, че... Не, аз исках да говоря с теб, но ти не искаше. Не, тя ми каза, че ти не искаш да говориш с мен и това просто ме обърка. Аз не исках и теб да объркам. Значи майка ми е лъгала и теб и мен, така ли? Най-вероятно да, тази жена е просто невероятна. Хайде да пием пълно кафе, ела. През всичките 9 години тази жена е лъгала и детето и мене. Каква майка е това, бе? Въобще не се е променила. Каква си оставих, така си я намерих пак. Как е могла майка ми да ме лъже така? А аз цял живот си мисля, че баща ми не ме обича. След разговора с баща си, Райна е твърдо решена да поиска обяснение от своята майка. Днес се видях с баща ми. Какво? Да, видях се с баща ми. Много хубаво, браво. И ми го заявяваш просто така. Ами, да, дошъл си от чужбина и ще остане в България. Нямам думи. Сигурно се шегуваш. Не се шегувам. Защо? Да не говоря ли с него? Не, защо да не говориш с него? Просто знаеш, говорили са много пъти, знаеш моята позиция, знаеш какъв човек е. Ами, защо да не говоря с него? Защото ти не искаш ли? Не, но... Просто... Добре, отговори ми един въпрос. Баща ми през всичките тези години иска ли да говори с мен?
Ама ти сега на ден поставяш така нещата. Направила съм го за твое добро. Ти на Искам мен да ми ли вярваш кажеш, или на него? баща ми искал ли да говори с мен през всичките Добре. тези години? И вярно ли, че си го лъгала, че аз искам да говоря с него? Ти, добре, на него вярваш, а на мен не. Така ли Ами да, става? то напоследък на теб не може да се вярва за нищо. Направила съм го за твое добро, бе, разбери. Как за мое добро, бе? Ти си ме лъгала през толкова много години, бе. Ти не знаеш какъв човек е, не знаеш на какво е способен, не знаеш... Не, изобщо не искам да те слушам повече. Знаеш ли, няма да ме видиш повече. Много лесно е да хвърляш обвинения или да се оправдаваш с другите. Райна абсолютно нищо не разбира. Майка ми ме е лъгала през всичките тези години. Защо? Смачкана от поредната истина, която научава, Райна решава да напусне майка си. Край! Няма да остана и секунда повече тука. Ало, татко, здрасти. Може да остана при теб? Само за няколко дни. Скарахме се с майка ми. Добре, айде. На къде си с този съд? Отивам при баща ми. Багаж. Виж какво? Забранявам ти да ходиш там. Имам право да оставам и при него. Не ме интересува, няма да ходиш никъде. Аз не искам да оставам тук. Ще поговорим и тогава ще взимаш Няма какво да говоря с теб, бързам. Чакай малко, на къде? Върни се веднага. Хубаво тогава. Като иска, нека да ходи при баща си. Още утре ще ме моля да я прибера обратно. Седмица по-късно. Райна все още живее в апартамента на баща си. Момичето е развълнувано да опознае собствения си баща. Човекът, когото помни бегло и за когото е имала грешна представа, създадена от лъжите на майка й. Спокойствието между баща и дъщеря обаче е нарушено от присъствието на Вяра. Здравей, Иван, заповядай. Здравей, Кириле. Когато Райна ми се обади да отида да взема, мисля, че ще дойде при мен за няколко дни. Въобще не съм очаквал, че се изнесе при мен за постоянно. Много се радвам, че е тук, много се радвам, хубаво ми е, обаче мисля, че мястото е при майка. Здравей, Райна, хайде, прибираме се вкъщи. Ти какво правиш тук? Гостито свърши вече, капризите бяха до тук. Искам да се Татко, тя какво прави тук? Откъде знае къде живееш? Аз говорих с майка ти, тя иска да поговори с теб, аз си казах, къде спокойно. Можем да се разберем и съвсем по съвсем човешки аз искам да говоря с нея. Не мога да повярвам. Баща ми трябваше да ме попита или поне да ме предупреди. Защо да не искаш? Моля те, тръгни. Няма да дойда никъде с теб. Веднага тръгваш. Не искам. Не искам. Остави ме. Няма да ходя никъде с теб. Не искам. Остави ме. Ти ще принуждаваш ме да дойда с полиция, така ли? Полиция? Ами да, чуме. Полиция. Ти ще ме принудиш да дойда, обаче след няколко месеца прави 18 няма да ме видиш повече. Разбираш ли го това? Не го мислиш сериозно. Не, много съм сериозна. Сега си афектирана. И затова така говориш. Няма да ме видиш още няколко месеца. Това ли искаш? Да ме принудиш сега? Може да сме се карали като майка и дъщеря, но аз много обичам и държа на детето си. Страшно ме заболя от думите. Не знам къде сбърках. Объркана и изненадана от категоричността и студенината на своята дъщеря, Вяра решава да я остави. Как можа с цялото си нахалство да дойде тук и баща ми да не ме предупреди? Няколко дни по-късно Райна е поканила Георги в апартамента на баща си. Момчето се притеснява, но Райна го убеждава, че баща й няма да има нищо против. Райна, какво става тук? Тате, здрасти. Това е Георги. Съм Георги Всевачев. Ами, той се притесняваше да дойде, но му казах, че няма проблем. Много правилно се е притеснява. Някой канил ли го проблем. тук? Аз разрешил ли съм да дойда тук? Аз му е по-добре да се тръгвам. Да, по-добре наистина се тръгваш. Хайде да го изпратиш. Довиждане. Райна трябваше да ме попита. Как така ще ми води някакви келеши вкъщи? И да се лигари с тях под моя покрив. Пообяснях. Знаех си, че не трябва да ви се връзвам на Райна. Все пак човека не ме е познавал, на баща и не му стана много приятно. Стегна се бая. Получи садски тъпото. Баща ми как можа така да изгони Жоро? Ама и ние как не го чухме? Леле, пак добре, че ни свари голи. Татко, може ти станало неприятно това, което видя, но това е Георги. Ти знаеш за него. Какво като знам за него, аз не го познавам. Ето поканих да се запознаете. Ти го покани, но не си ме питала. Може ли, разрешаваш ли, може ли да дойде вкъщи? Мислех, че не е проблем да дойде. Да се запознаете просто. Това не се мисли. Аз съм ти баща, ще ме питаш. Когато канеш някой в моята къща, ще питаш, може ли да дойде. Разбрали ли? Той идва вкъщи. При майка ми. При майка ти? Да. Когато да идва в моята къща, искам преди това да знае. И когато каниш някой в моята къща, искам да знае. И мислиш, че за един баща е приятно да види как неговото момиче се натиска на дивана с някакъв келеш? Добре, съжалявам. Не искам това повече да се повтаря. Ясно ли ти? Добре, няма.
Надявам се, че приключваме с това. Добре. Стана ми малко обидно. Какво толкова лошо има да си поканя гаджето? Той не е кой да е. И докато Райна се сблъсква с новите правила, наложени от баща й, Вяра е твърдо решена да направи всичко, за да си върне дъщерята. През изминалите дни Вяра е имала време да осмисли всичко случило се между тях и да си даде сметка, че увлечена във водовъртежа на ежедневните грижи за детето и опитите й да се справи с самотата си, тя е изгубила верния път. Апартаментът е толкова пуст без Райна. В гърлото ми е заседнала някаква буца. Нито мога да ям, нито мога да спя. Просто съм друг човек без Райна. Вяра е осъзнала, че случилото се този път не е обикновено разногласие между нея и дъщеря й и че може би е изгубила най-ценното – своето дете. За пръв път майката захвърля собственото си его и се опитва да погледне през очите на своята дъщеря. Буквално съм изпаднала в безизходица. Чуди се, има ли някакъв начин да оправя нещата с Райна, дали не е твърде късно. Все пак, окрилена от вярата й, че за това, към което се стреми душата на един човек, никога не е твърде късно, Вяра решава да направи онова, което трябва, и започва с търсенето на работа. Насочва се към това, което й дава повече шансове, а именно гледането на деца. Все пак Вяра е педагог по образование и немалко години се е занимавала с това. Когато се разведох с Кирил, захвърлих тази работа и реших, че ще покорявам нови хоризонти. А колко заблудена съм била всъщност. Моят хоризонт е дъщеря ми. И докато майката се опитва да поправи грешките си, Райна трябва да живее с последствията от тях. Наближава крайният срок за плащане на екскурзията, която съучениците й организират. Момичето няма откъде да вземе парите и решава да ги поиска от своя баща. Райна е убедена, че баща й ще й помогне. Татко, здрасти! Как не се сетих? Баща ми ще си отваря фирма. Все ще има пари да ми даде за екскурзията. Аз съм скъпа днеска. Направила съм ти кафе. Меси много. Днеска направо се побърках цял ден, тичам по разни глупости. Как беше в училище? Добре. Добре, колко добре? Изпитахме. Колко? Петица. Може и по-добре. Може по-добре. Другия път. Аз искам да те питам нещо. Питай. Нали знаеш майка ми как прецака екскурзията до Италия? Ти какво очакваш от майката да направи нещо като хората? Да, ама има няколко дни да пътя. Мислех си, не може да ми дадеш парите. Не. Забрави за пари от мене. Екскурзията е много важна. Парите са за бизнес. Твоята екскурзия е глупости. Спри. Пари за екскурзии не дава. Това не са глупости. За мен е много важна тази екскурзия. След време мисля да уча там. Ако беше толкова важна за тебе тази екскурзия, щеше да почнеш работа, да си изкараш парички и да си платиш екскурзията. Нямам време за работа, защото има още няколко дни. Как да събера парите? За другия път ще знаеш. Почваш работа, събираш парички и отиваш на екскурзията. Това е положението. Ама нямам време. Затова ли беше това кафе? Заради екскурзията? Няма, моля те. Помисли си. Няма какво си мисля. Ще останат пари. Голямо момиче си вече, няма какво си мисля. Следващия път пропускаш сега екскурзията, следващия път събираш парички, работиш. Добре, за мен е много важна тази екскурзия. Казах не. Много съм разочарована. Бях сигурна, че баща ми ще ми даде парите. Майка ми вярно прахоса парите, но поне ги беше намерила. Майка е така е научила. Рано трябва да се научи на труд, дисциплина и нищо в този живот не идва даром. Тия пари съм ги събирал с години. Бъхтал съм се за тях. Дъщеря ми ще трябва да разбере това, за да може да се справи по-натам. Добре, хубаво, забрави. Извинявай, че те питах даже. Ела, седи на стола. Сядай. Искам да ти кажа няколко неща. Вече си достатъчно голяма и трябва да се научи сама да се грижи за себе си. Нищо не ти пречи да почнеш работа. Аз още уча. Ученето не пречи. Работата също няма да пречи на ученето. Ще работиш на половин работен ден. И си изкараш парички, си грижи за себе си и живот изравя след няколко месеца, може да събереш парички. Няма време за работа. Ще намериш. Имаш време за всичко друго, но не и за работа. За гаджето имаш време, нали? Майка ти майче беше права за някои неща. Какви неща? Доста си разглезана, моето момиче. И знаеш ли, тия дни си мислех нещо, майче е време да си поговориш с нея, да се задобрите и да се върнеш при нея. Да се върна при майка ми? Да, при майка ти. Предлагаш да се върна при нея? Да, седни. Защо? Защо?
Да, защо да се връщам при нея? Защото мисля, че е най-добре да се живееш при майките, докато навърши 18 години. А след това вече... След това вече сама ще решиш. Не, че не те искам тук. Не ме разбирай погрешно. Просто аз съм свикнал последните 10 години да живея сам. Живял съм сам и не съм свикнал да има друг човек до мен. Да, ясно, не ме искаш. Спри. Знаеш много добре, че ти си моя дъщеря и винаги съм се грижил за тебе, дори докато нямаше. И това ли ти беше обичта? Кажи ми, остави ме, това ли ти беше обичта? Много се моля. Говори с майка ти, говори и се разбери с нея. А пък аз ще се виждам като преди. Аз не искам да се връщам при нея. Имам нужда от спокойствие. Започвам собствен бизнес, там отиват всичките ми усилия, всичките ми пари. Трудно ще ми е, не мога в момента да занимавам с други неща. Рана трябва да отида при майка, защото там си е мястото. Не мога да повярвам. Толкова ли му беше обичта на баща ми? Разочарована от баща си, Райна споделя с приятеля си Георги. Двамата са седнали на кафе преди да отидат на кино. Георги е на мнение, че Райна от самото начало е прибързала. Думите му обаче, вместо да успокоят Райна, я ядосват още повече. Поговори с майка ти. Да говоря с майка ми? Колко пъти говорих с тази жена? Поговори малко по-нормално с нея. Какво повече да направя? Поговори по-нормално с нея. Ти добре ли си? Да не ти е завъртяла главата на тебе? Глупости. Постоянно някакви комплиментчета. Стига с глупости, не искам да слушам повече глупости. Писна ми вече, писна ми от всички. Никой ли не е на моя страна? Никой не ме разбира. Първо много се обидих, но после си дадох сметка, че Райна е много нервна и затова ми каза тези работи, но и аз вече не знам как да я успокоя. Вярвам, че прекалих с това за майка ми и Георги, но не го мисля наистина. До сега съм бясна на целия свят. Добре, и сега къде да отида? Не може да живея у вас за няколко месеца, поне докато остана на 18. После ще си намеря работа и ще си отида на квартира. Не може, нашите посмъртни няма да разрешат. Добре, нека поне ги питаме. Няма смисъл. Ти нямаш 18, кой родител би позволил да някой, който няма 18 години, да живее в дома без позволението на майка му. Ай, може да се съгласят, нека поне да опитаме. Няма смисъл. Дай да тръгваме, че си с нами за филма. Аз ти говоря, че няма къде да живея, а ти ми говориш за тъпия ти филм. Ставай! Мило. Ставай! Мило, изчезвай! И заведи майка ми на тъпия ти филм. Баща ми явно не ме иска. При майка ми не искам да се връщам. Къде да отида? Много се притесних, но наистина няма как да дойде да живее в нас. Трябва да измисля нещо. Силно притеснен за Райна, Георги разказва на майка и за положението, в което се е озовало младото момиче. Откакто Райна е при баща си, Вяра е мислила много и е осъзнала грешките си. Решила е да предприеме нещо, с което да изкупи поне част от вината пред своята дъщеря. И в крайна сметка да даде старт на мечтите на 17-годишното момиче. След разговора с Георги обаче, Вяра разбира, че трябва да пришпори нещата. Силно разтревожена за дъщеря си, Вяра решава да потърси Кирил. Става въпрос за дъщеря ми. Ей, какво и? Да не съм, аз толкова години съм я гледала сега, за да остане на улицата, така ли? Първо, аз не съм я гонил. И след това ти откъде знаеш, че дъщеря ми? Ами знам от Георги, знам. От Оня? Оня? Защо го наричаш така? Много е свестно даже момчето. Как и да е? Кажи за какво си ми извиква, не ме занимай с глупости повече. Исках да те помоля, решила съм да ипотекирам жилището си, за да дам парите на Райна да учи в Италия. Ти луда ли си, бе, жена, бе? Пак се забъркаш в една каша. Защо? Защо да не помогна на дъщеря си? От Вяра какво може да се очаква? Най-накрая ще остане без апартамент заради нейните глупости. А защо ти да не помогнеш? Има други начини, има стипендии, има други начини. Не става така с стипендия. Как да не става така? Ами не става така. Първо превърна в една малка глезва. Нали видях на какво е заприличила? Няма твоето възпитание даде го огромни... Няма такова нещо на грешен път си. Какъв грешен път? Помогни ми, моля те, с тия пари, които си ни пращал през годините. 10 години ти помага с тия пари. Нито един път не съм закъснял в Не, до никъде не стигат. Това е. Сега трябва да й помогнеш за това нещо, няма да й което съм помогна решила. сега. Ще се научи, ще работи. Другите деца как учат без да получават издръжка от своите родители? В своята каша няма да се забъркам. Разбра ли? Нищо не съм те разбрала. Просто ти си един егоистичен човек, който грам не се е променил за тия години. И продължаваш, ти продължаваш твоите откачени идеи, които те доведоха до това държа и които не разделиха. Разбра ли? Разделили са ме, защото аз така съм си решила. Така си решила? Да, така съм решила. Няма да живея с такъв егоист и много правилно съм постъпила. Въобще не трябваше да ме викаш, ясно ли ти?
така си знаех, че ще стане, но въпреки това бях длъжна да опитам. Довиждане. Тайно се надявах, че Кирил се е променил, но явно си е все същия човек. Ще се оправям без него, както е било и досега. Твърдо решена да си върне детето, Вяра ипотекира апартамента. Тя знае, че ще й е трудно с погасяването на заема, но е убедена, че ще се справи. Вече си е намерила работа в агенция за детегледачки. Освен това е одобрена и за работа в детска градина. Решила е да работи и на двете места. Знае, че просто трябва да се мобилизира. И за една майка няма по-голям стимул от любовта към собственото й дете. Междувременно Райна е пренощувала при своята приятелка Нели. На следващия ден Георги е поканил Райна на пица и тя се съгласява, без да подозира, че ще присъства и майка й. Доста мислих, за да ме намеря за толкова дъщеря ми, значи нещо много съм объркала. Но едни неща осъзнах, другите първа ще осъзнавам с времето. Едно е много важно обаче и то е дъщеря ми. Ще бих направил абсолютно всичко за нея. Райна, моля те, изслушай ме. Не искам нито да те виждам, нито те слушам. Мила, изслушай, моля те. Престани, какво ти става? Вие да не сте се наговорили двамата. Не сме се наговорили. Моля те, имам да ти казвам нещо страхотно. Просто искам да ме изслушаш. Не искам да те слушам, не искам и да те виждам даже. Не, трябва да ме чуеш. Искам да си тръгнеш още сега. Не мога да повярвам, че Георги се е наговорил с майка ми. Не съм го очаквала от него. Бях сигурен, че Райна ще ми се доси и ще реагира по този начин, но за това бях подготвен и съм сигурен, че после ще ми благодари. Добре, ще си тръгна, но искам първо да ме изслушаш. Ако след това не те изнася това, което ти казвам, аз просто ще си отида. Моля те. Аз не искам да те слушам, разбираш ли ме? Искам да си отидеш. А искаш ли да учиш в Италия? Моля? Питам, искаш ли да учиш в Италия? Имам ги парите. Няма как, това са много пари. Намерила съм ги. Направих ипотека на апартамента. Ще работя на 2 места. Хайде, мила. Нека се сдобрим. Направила си ипотека? Да. След като останеш известен дизайнер, ще ми ги върнеш. Не знам какво да кажа. Майка ми идва и ми казва, че била ипотекирала апартамента. Намерила пари за Италия, щяла да почва работа на 2 места. Просто нямам думи. Изненадана съм. Видях как пламъчета се разгарят по очите на детето ми, когато й казах, че имам парите. Айде, направо си глътна езика. Надявам се да се добри с майка си наистина. 3 месеца по-късно Райна празнува рождения си ден. Вече е на 18. Майка и дъщеря са намерили път една към друга и отново живеят заедно. Майка ми се извини и ми поиска прошка, а и направи немалко неща, за да ми покаже, че вече ще е различно. Знам, че ме обича и въпреки, че много ме разочарова, и аз я обичам. За малко да изгубя най-важното нещо в живота си. Толкова се радвам, че всичко се оправи и детето си отново при мен. Юху! Тортата пристига! Супер! Хайде, нападайте. Не съм взела нож след малко. Супер торта. И сега вече, от тук нататък забравяме всичко лошо, всичко остава назад. Искам само усмивки, много щастлива и всичко най-хубаво, мила. Райна вече е подала документи в колеж в Милано. Мечтата й да учи мода там е на път да се сбъдне. А докато това се случи, майка и дъщеря остават да живеят заедно. Много обичам Райна и страшно много ще ми липсва, когато замине, но все ще намерим начин да се видим. Замислиме нещо? Още веднъж честит рожден ден, Мичка! Не мога да ти се насетя, искам да те пускам се едно, ако беше мъничка. Толкова да се радвам, кога порасна бе дете. Да, времето си минава и... Не мога да наистина... За една майка това е такова щастие да види детето си голямо вече и някаква независимост да има. Ето, навърши ги тия 18 години, които толкова много ги бленуваше, толкова много ги искаше. От време на време само ще позволяваш по някой да... Ти лесно няма да го оставиш, то се знае. Естествено. Не само, че си върнах детето, но станах и важна част от забърването на нейната мечта. Какво повече може да иска една майка? Райна запазва отношенията и с баща си. Те се чуват и виждат, макар и рядко. Между баща и дъщеря така и не се заражда истинска близост. Майка ми се оказа права за някои неща, например за баща ми, макар че имах право сама да се уверя в това през годините. Райна осъзнава, че не всичко в живота е черно-бяло, че част от съзряването е да видиш цветовете, да различиш нюансите на нещата и да ги приемеш в цялата им пъстрота. А Вяра разбира, че не е важно да те харесват всички, а тези, които имат значение в живота ти.
40-годишната жена е научила може би най-важния си урок. Да обичаш означава и да уважаваш, независимо колко годишен е човекът до теб.